За първ път от толкова много години съм експонирал 40 броя живописни платна. Също така и ретроспективно, за да покажа моето развитие като творец, имам 4 платна от началото на 80-те години. Най-старата ми творба е от 82-та година. Непосредствено като съм завършил курса по рисуване при бай Киро, Киро Станчев. 82-та година, бил съм на 23 години. Работех тогава, търсех още себе си като художник. Работех по неговия стил с рисуване с шпатула. След това вече, след може би така няколко години, открих, че присъщо е за мен с четка да рисувам. От малък ме вълнува историческата тематика. Конкретно картината е Хан Крум разбива Никифор във Върбишкия проход. И още три платна от периода 88-91 година. Едното е характерно за моето творчество, любимо морски пейзажи, анонс прая и паралел с корабомоделизма, в който съм известен. Ретроспективните картини са от периода, нали, 90-те години до 2019 година. Характерното така, всички ме познаваха до сега от толкова много години, ценители, клиенти, купувачи, нали, така и обществеността на Русе, като характерно пейзажа е при мен характерен. Импресионистичен пейзаж, красиви пейзажи от, мога се каже, от Европа и не само от България. И е така. Исках да покажа най-вече на колегите и въобще на ценителите в Руса, че съм добър в голо тяло и в човешко лице. От някъде 36 и повече години не бях рисувал. Не ме затрудни никак особено. Това са две платна. Едното е голо тяло, другата е много интересна с така закачка. Легендата Пигмалион и Галатея, претворена в, по мое виждане, картината е предизвикателството. И характерно в също свързано с това са две картини, конкретно образа на императора Марк Аврелий и Центурионът, свързани с любими теми от римската история. 11 нови живописни платна имам, подготвени за тази изложба от началото на годината. Сериозно имах време, се подготвих. Дори които ме познават, виждат, че имам и в самите пейзажи нещо по-интересно ново. Наред с живописта показвам и моите постижения в корабомоделизма. И въобще в моделизма, тъй като от някъде около 10 години започнах да работя в областта на историческата диорама. Малко хора го правят това. Действително, в Русе съм сигурно единствения. Не е самохвастно, не е така просто като това. Никой до сега не съм видял да се свържи с мене, нали? И да каже, и аз работя в тая сфера, защото популяризирането по този начин, аз популяризирам моделизма, корабомоделизма, нали, надявам се да има интерес след млади хора. Много трудно се става, ако става въпрос моделист. Конкретно, моя житейски път, така израснах с двете неща. С рисуването и с моделизма. Разбира се, вече съм бил, може би, над 10 годишен, когато съм почнал да дялкам, нали, от уквено дърво, нали, първите си модели. Показвал съм конкретно като модели наистина нещо много известно, което всички го знаят. Модел на кораба Титаник. Състезателният модел, който се състезавам от няколко години на американски самотоносач. В друга витрина са изложени всичките ми отличия, медали. Мисля, че разчупих, както си го казвах така на моите най-близки, стереотипа. И исках конкретно да покажа. Няма никакви забележки конкретно от доени в нашата група и колеги, за това, което съм показал. Никак не е лесно да се рисува човешко лице, тяло особено.
Аз не знам, нали, колко време има от ние, това вече си е лична тайна, но просто аз обичам да изпипвам детайлите, както в моделизма. Двете неща са близки и ми помагат да работя професионално. Просто при мен не мога да правя компромиси с качеството.